Можеш ли да плуваш надълбоко? Аз не знаех, че мога. Разбрах едва, когато животът ме постави пред простия избор – да се удавя или да изплувам. Тя е актриса, завършва надпис, но става популярна като колоритната и нестандартна репортерка Супер Бяника. On December 12, 2018, I was diagnosed with a breast cancer. Не искам да снимаш, не искам. Nobody is able to help me because nobody understands what's the pain. I will keep fighting because I have to be a good example for all the people out there. Казват, че животът е за живите. Но знаете ли? Аз си мисля, че той е за смелите. I really want to do something meaningful for the rest of the people. The time is on your side. Stay with us for another couple of years and we'll have something new for you. We can treat. We can prolong life. Let's work together and beat it. What's the reason for the cancer? Why does it happen? Yeah, why does it happen? I don't know. Аз не водя битка с рак. И със себе си не водя битка. Искам да живея. Човек трябва да е позитивен. Това е положение. Много съм добре, защото се събудих с усещането, че правя това, което обичам. Затова се осмелявам да ви покажа всичко, през което преминах. Защото искрено вярвам, че всички там на дълбокото сме супергерои. Do you believe in superheroes? I believe in you as a superhero.